Днескашното видео ще е unboxing and, т.е. извинявам се, говоря малко на английски от време на време. Пробване на различни пижами, на различни дрехи, които може да се ги носи само вкъщи през деня. Нарича се loungewear. Не съм много сигурна как се чут на български. Но да, така доста различни цветове и модели съм избрала и се надявам днескашното видео да намерите нещо, което ви харесва. И така, нека да започнем. Започваме с този бял потник. Както виждате, просто обикновен бял потник, който е от джерси материал и много удобен. Може да го носите с най-различни неща. В случая съм го комбинирала с спортни легинси. Иска да ви покажа какви неща имат те. Това всъщност, което виждате в момента, във формата на понички са всъщност чорапи с различни цветове и всъщност има най-различни модели. Има на кафе, има на пица. Просто отидете и ги погледнете. Погледнете, много са хубави. Реших да купя нещо и за моята майка. И в случая това е пижамата, която я купих. Много еластична, много хубава материя. Абсолютно доволна съм. Така лесно не трябва да се глади, естествено, така дишаща, както се казва. И предполагам, че много ще й хареса. Ето и на модела. Следващият модел е за моята свекърва. Това са от 2 части. И това е нова компания, която не бях я виждала всъщност. Quality-то е много високо, то е малко по-скъпо от другите. Искам да ви покажа, както виждате, нещо като вафлички. Много приятно. Има и джобове. Просто материята е невероятна. Нещо като Zara качество, ако просто може да се сравни. Също така ще ви покажа и горнището. Освен, че като вкъщи нещо, което просто може да си го носите, това е марката, вече, вие можете и да си го носите навънка с, примерно, маратонки. Като е така дневно облекло, вижте, на модела в случая. Поръчах си силиконови покрития за бюстието. И кафяви чорапи също, които са много мекички, дълги, които стават и за фитнеса, и за навънка така с един легингс. Тази пижама е от памук, много мекичка, абсолютно удобна, размер S-ка. Дъщеря ми я избра, както виждате. И всъщност е с леки цветенца, достатъчно широка да се чувствате добре. Аз всъщност не спя с тях, но ги обличам в къще, защото са ми много удобни. И така, надявам се да ви харесват идеите ми. Естествено, както винаги, те са малко дълги, но тъй като съм нисичка, това винаги е минус. Но пък за сметка на това се харесвам. Така, следващата е от 3 части, във формата на потниче. Има панделка също, еластични са. Тази е размер М-ка. Всъщност е по-голямо, от което всъщност взимам, но реших да пробвам и по-големия размер, защото ми се стори, че това ще ми пасне по-добре. Много удобна, няма да лъжа. Даже ми е по-удобна от предната, която ви показах. Ето виждате отзаде всъщност как изглежда. Също така сега ще ви покажа и горното, което идва с още едно, в което може, ако ви е студено вкъщи, да си го сложите отвънка. Както знаете, винаги е хубаво да имате нещо така захвърлени отгоре, да се наметнете, когато излизате извънка, да хвърлите букука, например, което на мен ми се случва много често, всеки ден. И да, харесва ми. Така имате, да си я вържите, ако искате. Може би ще я вържа със сигурност, защото е малко по-голяма. Трябваше да взема размер S-ка, но няма значение. Със сигурност ще ми свърши работа. Така, тази е малко по-различна материя. Както виждате, такава като блестяща, така има един ефект. Не знам каква е материята, не мога да ви кажа точно.
Ще оставя линковете долу да погледнете и да кликнете и да видите. Наистина е удобна и държи така едно хладно чувство. Ако искате да държите пижамата ви или това, което сте облечени през деня, нещо хладно и така да се чувствате от тази гледна точка добре, този материал със сигурност ще ви хареса. Иначе е много удобна, не ви стяга и да, хубава е. Има малки черешки, като на щампата. Този модел е с малка дантела, както виждате с леко потниче, топ кропле, как ги наричат. И еластична, абсолютно същия материал като предната, която ви разказах, или подобна всъщност. Значи тази я взех, защото дъщеря ми има абсолютно същата. И реших да сме в синхрон двете, да се обличаме с едно и също. Напоследък го правя в интерес на истината. Значи тази пижама също е от 3 части. И след малко ще ви покажа и останалата част. Останете с мен. Това е. Смених се. И идва и с малки панталонки, които са много удобни, особено през лятото, което се надявам скоро да стане топло. Преминавам към следващата. Това е рокличка, както виждате, е с леко като под още един лейер отдолу, което всъщност ви може да носи безсутен, ако искате. Това е спортна рокличка, не е много скъпа, нещо не ангажиращо, може да носите с маратонки. По случай с маратонки не е официална рокля, както виждате, но пък за сметка на това е удобна, ефтина, хубав цвят, ходи на всичко и на мене ми харесва за така небрежно изглеждащо набързо да сложа нещо и да изляза от вкъщи да се видя с приятели. Аз много обичам и плетени неща да нося и тази блузка много ми харесва, защото цвета на нюанса на зеленото е много, много хубав. Също ги комбинирах с малки шорти, просто да ви ги покажа, не защото ще ги нося така. Тези шорти са много хубави, както виждате, те са клинче всъщност. Да лъжа, не ми се просто преобличаше, за това реших да ви покажа двете едновременно. Но клинчето е много свободно, удобно. Всъщност си взех размер М, защото напоследък забелязах, че S-ката нещо не ми допасва както трябва. Явно съм качила някой други килограмче, но няма значение. На мене М-ката нямам проблем с носенето на М-ки, така че много ми харесва.